Искате да насочите повече клиенти към сайта си и да подобрите своята SEO оптимизация? С тема с трафик към сайта на BG Mama, най-голямата платформа за споделени мнения в България, вие достигате до хиляди заинтересовани потребители. Тема с трафик към сайта представлява giveaway, при който участниците трябва да посетят сайта на вашата компания. Те разглеждат продукти или услуги, а след това се връщат в BG Mama, за да споделят своите предпочитания и линкове с останалите потребители. Това създава по-голяма ангажираност и провокира дискусии. BG Mama е с отлична индексация в Google, което работи за SEO оптимизацията на вашия сайт и води до заинтересовани и лоялни клиенти, които се връщат при вас. Резултатите от предишни кампании включват над 13 000 преглеждания на темата, над 650 поста от потребители и 6600 клика върху линковете, споделени в потребителските постове, с ангажираност от 96,6%. Свържете се с нас за изготвяне на персонализирана оферта и използвайте силата на BG Mama за вашите маркетингови цели.